И здравейте, какво става, пичове? Здравейте и добре дошли. Аз съм Шиксата и е време за ново клипче, бате. Второ за 2024 направо не мога да повярвам, сам че си стиснем ръката. И тук сме в Ome TV, също така 209 572 потребителя са тук. И е време да се комуникираме с педераси, курви, джендари, трансвестити и всеки такива животни. Машала Ефенди! Салам алейкум, бе. Салам алейкум, бате, ево. Готин си. Така, добре. То може да ми стане продуцент между другото, ама не го питам. Добре, айде да се избереме в България. Мамка, ма спеш! Какво правиш, бе? Какво става, готин? Нищо не ви се чуваш, бе. Ти да се чуваш, бе? Къде те ти! Не се чуваш, бе. Бати скъпаняк. Добре, продължавам. Да. Какво става, готи пичове? Че аз ще оставям така поза... Но... Кардараш. Аз си нямам пари или какво? Или какво? Добре, бе, бате. Тук няма с кой да си продумаш една приказка. Не баскува, бе. На тия микрофоните са по-гадни от моя човек. Разбираш ли сега клипчето, че си е само как аз си говорим, бате, штрапа. Selam. Какво става, бе, саламчо? Sen kim var? На български му. Или си Кой? субтитри. Usta. Чела мисля. Баде, ти лут ли си? Добре. Здравей. Здравей. Откъде си? От Бургас. Варна. Близко сме. Да. На колко години си? Според теб? На 15. Да. Виж как го. А ти ме мязаш на 30. На 30, как толкова? Мисля, че си на 24 и 25. На 22. Близко бях. Също. Да, бе, ти направо ме запиташ и сега ме праща, обаче близо. Съжалявам, до преди малко режех картоф, защото ще се пържа. Ще се правя да ям на обяд и... Какво те папли? Пържени картофи с яйца. А със сирените? Ами, ще видим, може, не знам. Ако не ми се реагира. А на мен сготвила ли си? Сготвила ли си? Не, те ми позволиха да правя картофи в нас. Те ми дават да готвям. Добре, аз примерно, ако те вземем да бъдеш една, ще ми готвиш? Това е друг въпрос сега. Това си е бъж въпрос. Да. Ама сега съм малко още. Аз ще ти изпратим да пораснеш. Чакай, имаш още да ме чакаш. Колко години ще краднем? Как една година, бе, човек? 4 години имам. Сега съм 9 клас. Защо 4? Абитуренска? 2 години? Да, до година правя, до година съм 10 клас. Много интересно. После чучиш ли? После че звучиш ли нещо? Ами, още мисля, но ще видя още. Добре, как? А ти как се казваш? Аз? Диана, защо? Ами, приятно ми е да се запознал. Ама, аз не съм влязла тук да си търся приятел или нещо от сорта. Ние си говорим. Добре.
Та, какво правиш иначе? Как е времето в Бургас, между другото? Нищо, сега напуш. Отивам да поджапам после малко. Ясно, на морето. Да. При нас е гадно, май ще вали. Как така? Ами студено е, духа вятър. Ще замръзне морето. Не знам, студено е. Пък водата е студена зимата. Как сега вече е пролет? При нас е гадно, от няколко дена е така времето. Чего правим? Сигурно. И училище ще направим. Ох, чай, че ще кихнал. Май няма да кихам. На здраве. Не съм кихнала за сега. Ти какво? Защо да за приятел? В момента не си търся, не съм заинтересована за сега. Добре как? Не, направо ще ти изям ушите. Защо сме близко? Защото там са семейни наш. А ти защо имаш две очи и един нос? Защо имаш две очи и един нос? Не, Имаш два носа и едно око. Сега събих. Чакай. Минавала съм през Бургас, само като минах за Турция. Уха. 8 часа път беше. Искаш да си правим около светската 6. Не, благодаря. Защо? Не спадам тия неща. Какво обичам да правиш в свободното си? Ами нищо, по принцип аз не излизам, не съм много такава излизаща. Не обичам да харча пари. Добре де, признавам си, харча пари, но сега! Да. Не си икономична. Да! Дай ми пари на 10-та минута, я ги няма. Какво толкова че ми правиш? Какво се купуват момичетата според теб? Не ми да знам. Гримове, обувки, рокли, чанти му. Значи, колко пари трябва да изкарам, за да съм тигачен? Пример. Ами ако не знам, в смисъл, аз не харча толкова, но по принцип харча, ама ако съм излязла някъде с приятелки. Когато човек знае какво, само аз се напрекомя. Точно! Точно това ме определи. Пиеш ли? А? Пиеш ли? Пия само по празници. А пушиш ли? Не. Ти да видиш. Да. Не знам дали знаеш, че ние от Варна сме свестни. Ама чувал, вярни. Затова вярното вече това е вярно, да. Тогава как сте като не сте верни? Така. Ти ме караш да си мислим за живота. Аз те карам да си мисля за живота. Да. Добре. Какво да направя? Хем сте свестни, но не сте вярни. Точно. Добре. Затова не се хваща изварненкъм. Казала си. По-добре си намери някоя момиче от Бургас, колкото от Варна, смисъл. Ако искам да е от Силистра или от Русе. Не знам за Русе, аз там Русе не съм си говорила. Говорила съм, ама... С някоя мръсна Русе. Не, говорих с едно момче от Русе. Уха, градилите. А? За градилите. Да. Като прасе в кочара. Да.
Какво да си? Искаш ли да ме чуха? А ти... Вестъна ли си? Да. Да или не? Да или не? Да, бе, човек, действена съм. Къде? Къде? Щом ти казвам, че никога съм нямала приятел, опа. А защо си Защо нямала нямала приятел? приятел? Ами, защото не искам да се натоварявам още и не такива. Как? Не как? Момичета, което... Да, ама... Още има време за тия неща. В смисъл, още има време за момчета. Как бе, че Как вече срещна срещна 30 години 30 без години мъж? без мъж? Еми, по-добре така, отколкото да си имам семейство, като остана на 30. Ти не Не искаш ти да не си искаш имаш да си имаш момент. По принцип искам, ама... Не, някак си... В смисъл такова, че ако се оженя, трябва да го храня, да му купувам разни работи, по мнение. После ако ми се роди някое дете, кой ще го гледа това дете, ако съм на работа? Ама то че ти как че го храниш и ти го гледаш, това да не е домашно живот. Не, човек, просто ако аз работя и той работи, няма кой да ми гледа детето. Затова нито дете, нито мъж. До 80, До нали? 80, нали? Не, бе, човек, няма да си хвана мъж на 80, спокойно. Ама колко? Ама колко? Колко е нормално? Колко е нормално да си хванеш? Сега ме накара да се замисля. Да, бе. Да, бе. Слушам те. Ами, не искам да си хвана някой богаташ, който да ме издържа, да ми купуват скъпи подаръци, колички, молички. Не искам някое разглезено богаташче, дето ми се прави на голямото добро утро, нали? Нали се, Нали се, трябва да трябва да вади вади някакви пари. Трябва да вади, ако работата му е доходна. Сега. Аз като направя 16, отивам да бачкам. В смисъл, ще бачкам. Какво че бачка? Сега още мисля, но ще проверя няколко обяви в интернет и ще се замисля на нещо. Почна. Добре, Добре, колко пари искаш на начална заплата? Още не знам, аз още трябва да говоря с шефовете там, дето ще ме началят. Ама каква фирма? Няма да съм фирма, не, няма да съм фирма, ще работя в тези веригите за бързо хранене. Това не е ли Това не е ли точно? Не, ще работя в Макдоналдс, KFC, някакви такива. Добре, Добре, значи навънка е 35 35 градуса. Вътре Вътре в това заведението е 45. Добре, ти как го света, бе, бата, бе, това аз. Не беше то само ми е направил впечатление, че вътре в че вътре в заведението е трупен футбол Така. отколкото навънка или на площадка. По принцип, да, защото в самото заведение се пускат тематика, доколкото знам. Да охлажда в толкова. По принцип, ама когато е студено, го пускат явно на топла температура, не знам. Интересно. Не съм работила, не искам да работя като сервитьор, защото сме по 12 часа на крак. Иначе пак не се вижда крак. По принцип там си на крак, но аз имам проблем с глезена и няма как да качам стол и да слизам да горе надолу и така. Да. Не ме бива за сервитьор. Да те наеме като лична икономика. Не, благодаря. Защо? Защо? Просто не си мой тип. А какъв е А това? какъв е това? Ах, боже. Нямам тен или какво? Ами харесвам момчета с русци коси, с зелени очи и такива работи. Моите са... Моите са... Две години се смеи да пожирееш и ще отбере. Не, благодаря, не. Ще си хвана някое момче от Варна, благодаря. На На 15 години, ако може. Това беше пичовата, напрегнах се. Дойде ми повече този разговор, не знам как се шумолеше и какво сте чули, обаче имам нужда от една цигара.
Абонирайте се за клипа, харесайте го, че не става повече така. Благодаря ви, че гледахте, аз бях Шики и до скоро.